Здравей, България! Тема. Вчера започнахме, голям интерес. Продължаваме точно заради това. Падането на роуминга. В студиото Богомил Николов, председател на Асоциация Активни потребители. Добро утро! Добро утро! По-евтини мобилни услуги в страните от Европейския съюз и няколко извън европейския такъв. Услугите, които получаваме тук в България, по същия начин, същите цени ще ги получаваме и извън България. Но, има ли но? Е, има, разбира се. Даже няколко нота, които може да разясним. Да. На първо място това е срока, времето. Значи до 4 месеца можем да си говорим свободно. Да речем, ако сега утре отиваме да работим в друга държава или да учим, до четвъртия месец не би трябвало да имаме притеснения, може да се обаждаме, да приемаме разговори, все едно не сме мърдали. И такава хипотеза, веднага си купуваш местна карта. Да. Хипотеза, която така, отиваш да, да учиш. Да. Много хора си пазат българския номер, защото си говорят с роднините, които всъщност няма да набират международен разговор, тъй като те се обаждат на българската карта. Ако вземе местна карта... Ако вземе местна карта, тогава този, който ме търси от България, ще плаща скъпо. Ще плаща за международен разговор. Значи всички онези, които имат бизнес с хора в чужбина, да, които всеки ден говорят с Румъния или с Гърция, всъщност си плащат, като има код гръцки. Плащат отпред, международен или гръцки, разговор. Си плащат скъп международен обичайен разговор, така ли? Да. Това е важно уточнение, защото вчера в новините показахме един щастлив потребител, който обясняваше, че ще си говори с клиентите в чужбина, вече е евтино. Това не е вярно. Не, за него нищо няма да се промени, ако той не напуска страната. Когато тръгне да пътува, тогава вече няма да му се налагат надценки, заради това, че не е в страната. Добре, да го кажем пак ясно. Телефонни номера, които всъщност са с код различен от плюс 359 българския, са международни разговори, намаление на цената и уеднаквяване с... Там нищо не се променя. Защото ромик не се ползва. Там нищо не се променя. Има такива предложения към Европейската комисия. Много е възможно след 1-2 години и за там да се въведе регулация. Това беше важно уточнение. Но на този етап нищо. Друго? Ами, трябва да знаем. Данните. Значи при тях са заложени тавани на цените, които операторите могат да... Не на цените, на обема всъщност, на гигабайтите, които операторите могат да прилагат по тяхно желание. Сега аз не вярвам някой от нашите оператори да не ги приложи, щом като има такава възможност. И те се изчисляват на базата на месечната такса. Тоест трябва да си вземе човек таксата, месечната, за да може да си сметне горе-долу колко мегабайта ще има. Например, в чужбина. Да. Например, ако ви е 20 лева месечната такса, трябва да го превърнете в евро. Т.е. това е грубо казано 10. Умножава се по 2, става 20 отново и се разделя на 7,7. И какво няма получавате? Няма и 300 мегабайта. Няма и 3. Всъщност. 2 гигабайта. Да. 2 гигабайта и малко. Значи... Това ще ви стигне за имейла, ще стигне за социалната мрежа, нали, да проверите новините и така нататък, но не може да разчитате на това количество за, примерно, за навигацията, ако сте с кола. Тоест... Или за да гледате телевизия онлайн, със сигурност няма да стане. Тоест за по-големи обеми интернет, или си вземете някаква местна предплатена карта, или внимавайте... Или може Wi-Fi да се използва, или всякакви други мрежи. Но през мобилната мрежа има риск да бъде скъпо. Защото след... Но те казват, че ще предупреждават за това с SMS. Да се надяваме. Така е, но и при предишния режим трябваше да се предупреждава при достигане на 50 евро лимит, но аз не знам, до сега не съм виждал потребител, който да е получил съобщение различно от това. Нямаме информация за вашето потребление и не може да ви предупредим. Така че не вярвам в това. Друго? Друго, трябва да внимават хората. Друго, понеже ние сме тук въгъла на Европа и около нас има много държави, които не са членове на ЕС. Турция, Македония, Сърбия, Босна, Албания, Косово. При тях разговорите остават много скъпи. Мога ли да ползвам думата резачка?
Груба е, но може, 6-7 лева на минута имаме тарифи. Може ли? Много синоними да употребим. Със сигурност е много скъпо. Най-странното е, че ако се обадите от Пирот до София, ще ви струва толкова, колкото ако звъннете от Мелбърн до София. За мен няма икономическа логика, но е 7 лева. До 7 лева на минута може да струва разговор с българска карта. Всичко това, за което говорим от два дни, за държави членки на ЕС и Европейска икономическа зона. Трябва да се внимава. Да, обаче ние сме заинтересовани, понеже съседите ни не са в ЕС, или да влезнат бързо в ЕС, или да потърсим други решения за намаляване на тази цена. Защото, доколкото знам, до голяма степен това се дължи на поведението на тамошните оператори, които таксуват свързването на едро. Добре, внимавайте, ако сте в пограничен район, да не е до Турция, до Македония и до Сърбия. Прихвана ли ви такъв оператор? Общо взето, ако сме в пограничен район, най-добре е настройката на телефона да си сменим и да минем на ръчен режим, защото като стои телефона ми в джоба, нали, той може да премине в роминг, аз въобще да не разбера. И много лесно може да приема след това обаждане, без да знам, че съм в роминг. И това ще се таксува. Имали сме много такива жалби през годините, но операторите не правят отстъпки. Общо взето от нас си зависи. Друго, за което трябва да внимават потребителите? Може би не точно да внимават и не сега, но трябва да се знае, че отпадането на роминга не е напълно и завинаги окончателно, защото е предвидена една възможност, да кажем, след една година оператор, който е понесъл значителни икономически загуби, да може да докаже пред националния си регулатор и да поиска разрешение да започне отново да налага такива такси. Така че има и такава хипотеза, примерно след една година. Ако някой реши. Да направим пак това уточнение. Ако някой за много дълъг период, има много хора, които работят в чужбина, в границите на Европейския съюз, ако желаят да си запазят телефона и той е български, ако го използват по-дълго от 4 месеца, това е важно. След четвъртия месец оператора има право, вече да, но пак по негово желание, ако иска или не, да започне да налага такси, но първо трябва да уведоми потребителя. И да каже, тази българска карта я ползвате постоянно в чужбина, а не в България. Като потребителя ще разполага с 14 дни, в които може да докаже стабилна връзка с приемащата държава. Тоест, аз уча там, показвам уверение. Аз работя там, показвам договор. Ако има такава връзка, то оператора няма да има право да налага такси. Ще може да се ползва българския номер, в която иде от тези страни, без надценка. Ако не докаже, че има такава стабилна връзка нали, на пребиваване, да си взима местна тогава оператора може да почне да налага. Един друг казус, потребителски, аз ви споделих за него преди малко. Много често плащаме за услуги, които не сме поръчали, но не сме спрели. А не сме ги спрели, защото не знаем, че са включени. Има такъв случай, да речем, карта само за това, защото е в чужбина за няколко дни и се включва режим за около 6-7 лева на ден. И дори да не използваш нито една минута, нито един мегабайт, а всеки ден е трупало такава сметка. И след това ти казват, ама напишете стоп на 17.58. Сега, защо да напиша стоп? Аз не съм го пускал да го спирам, но трябваше да го спрем. Това как се регулира? Имаме ли права в такива? Това е огромен проблем и постоянно имаме жалби от потребители. Особено когато външни фирми правят най-различни кампании и те ползват мобилните оператори за изпращане на SMS. И обикновено просто хората научават, че са абонирани за нещо и могат да се откажат само ако изпратят SMS, който се таксува, забележете. И според мен такива практики на автоматично включване към услуга трябва да се третират като незаконни. А защо не се третират? Защото трябва да има... Не съм искал нещо, пък те са ми го таксували, после викат да си го спрял. Защото режима е такъв. Трябва да има жалба за нелоялна практика към конкретната проява и съответно тя да се разглежда по-отделно. Не се случва автоматично. И това е малко като давността, където ако си спомняте, хората си мислиха, че Топлофикация автоматично ще прилага дължимостта, обаче то не е така.
това трябва да мине през съд. Така че и тук, за съжаление, но аз разчитам тук много повече на отговорността на операторите, които според мен не е редно да допускат прилагането на такива практики, дори когато не ги извършват самите те, а други предприемачи, които са наели техните услуги. Трябва да има съвместна отговорност, според мен.